Заповядай, заповядай. Какво да правя долу? Вижда ли са те? Вижда се, идеално. Лекни да ме видиш колко са. Те отваря няма се види. Види го спира. Ето. Височина плоча. Височина каучо. Искам да слезеш долу с столбата. Чай сега, ти се копай там, аз докато обиколя двора. Аз искам да почнеш от там. Къде? Искам да слезеш долу, да минеш по педалите. С камерата искам да слезеш долу. Аз съм готов между другото. Добре. Канала вече е изкопан. Слезай. Ти излизай, ако искаш. Аз ще върна напред. Хубаво. Ако искаш, аз ще го държа. Суетския канал. Да се качиш после. Може. Защото ти избягам. Мине моста. Ето. На едно ниво с кокошките. Даже в другия край кокошките трябва да се понадигнат да навидат. Ей, мама, що ядат? Тези домати калчваме бамайката. Вижте какво става. Хубави домати засипай. Това е главния лайнопад. Дойчланд. Да. 1 санти дебела. 79 метра. Да. Тръбичката струва 100 лева. Специалист, служебно облекло. Тук има за тебе. А, за мен е подаръци? Да. Може. Енко, лобното място. Ето къде се издумка. Ето къде се изтръщя калчо. За дария няма казвам кой е правил. И как е направено? И как е направено. Тя вече не дрънчи. Да. Тя вече е стегната. Ето е на това скоростната отсечка. Ще бъде свързан главния лайноотвод. И тук по магистралата ще летят витамини. Аз съм пуснал изсветлението. Витамините тръгват от тук. Ето тук. Да я показва да не плашиш хората. Там вътре няма да показвам, защото всичкото ще бъде документирано. Най-важното е оператора да не се изшил канал. Дравца за зимата. Това е бодигарда. Това е черно животно, пази дървата.
Утре не се спи и пада сняг долу. Да, колкото може. Един нос ще му удариш ли? Ата, подуши го. По-напред език. Добре. Се етиката искам да храниш. Ето. Стои и варди. Това е Спас. Това е строителна треска, бе, там. Да. Ево къде е. Лампичките. Много домати. Тези домати са много хубаво. Тук ги цъкнеш. С това нещо каучо се къпи лятото. Зимата не се къпи, защото е студено. Изчаква да дойде август месец. Спасе, ела се цъкне заедно. Това да ли го? Много. Ей, сега там, ако се изсириш, просто цена няма да имаш. Той пред кадър не може да го прави. Той се срамува. Дип биля се подготвя той. Той няма булки. О, бабачо. О, бабачо. Ето така се пази обекта. И не работят. Други пак работят, ма както му разбират. Учили сме да научили да пушат цигари. Две тикачки цъкнали го в когато. Младите тиквички. Чайте да видим само. Така това е животно, какви експерименти се прави. Учил го да иде пръс. Зато и купаенето на канала продължи 3 седмици. И ни купаят, други заравят. Запълване на яма номер 1. Да. Следва кратко производствено съвещание и изпушване по една цигара. Се виждат останките от канала. Той е там долу между доматите. Ето. Един червен домат. Той ще бъде разклатен не след дълго. Ето го зеления домат. Още 2 зелени домата. Още 2 зелени домати. Още 2 зелени домата. 2 зелени картони. 2 на масата, 2 в въздуха. Да. Така той са. Пълно е с картони. Не се шегува Калчо. Ето ги картоните. Да. Това са двете картони. И сега ще ви покажем още нещо интересно. За сега само 2 чукундура. Трети чукундур. Ето третия чукундур. Те с червени домати. Те с червени домати. Ай ти агроном. Ето го. Скрил се в доматите. Той краде ли домати? Какво прави този човек? Това е специалиста в цял раз. Няма да приближаваме, да не се показват контузиите. Малко те е станал. После ще и трудно. Почвай да купаеш. После ще и гореш. Ама аз свърших. Как свърши? Той е изкопан. Няма ли да купаеш? Ще пробием. А сега смятаме да пробиваме финализацията с ей тази стрелка и с ей тази малка бургийка. Дали ще издържи Ленко? Бъде малко. Ще нарежем дървата за зимата. Сега не разкаля завите. Да ги пробва. Айде, кот беше. Филма свърши.